16-то издание на Ретро Парад Стара Загора привлече над 100 участници от цялата страна. В новия парк артилерийски бяха представени атрактивни ретроколи, произведени преди повече от 30 години. Бончо Делчев е член на клуб Ретро. Около 30 години се е занимавал професионално с реставриране на стари коли в Англия. Той участва с три свои Ролс-Ройса. Червения е 84-та, синия е 74-та. Казват се, модела е Корниш, Ролс-Ройс Корниш, кабриолет. И една от най-ценните коли, която имаме, тази 54-та година Silverdown се произнася на английски. Доста така рядък екземпляр, има само 760 произведени някога. Доставяме удоволствие и мисля, че правим нещо хубаво, нали, да съживяваме тия красоти. Петър Андреев от Кърджали показа своя Volkswagen, произведен 1967 година. Реставрирал го е в продължение на 4 години, защото е бил в много лошо състояние. Раздясала, само купе, седалки стари, всичко старо. Аз за първ път я вадя в момента. За поддръжка още не мога да кажа колко е скъпо, но като време и като труд е много. Ретро парадът привлече много старозагорци и гости и направи празника на Стара Загора още по-пъстър. Това е едно особено настроение, да, в хората. На времето са правили хубави автомобили. Личи си. Инициативата е добра и много хора се събират и става така купона. Искам да се кача в тая кола. Миналата седмица бяхме на състезанието, писта Стара Загора, сега на Ретро събора. Много му интересно. Ами на мен ме е интересно. И аз съм шофьорка и ми е интересно и покрай момчетата и аз се вълнувам, да. Голям интерес сред посетителите предизвика най-старият автомобил, който участва в ретро парада в Стара Загора. Ford T, който пристигна от Поморие, е произведен в далечната 1910 година.